Здравейте отново! Днешното видео е на тема празни опаковки за месец юни и юли, тъй като предния месец не успях да се снима това видео. Съм събрала доста неща, така че направо минавам към тях. Първото нещо, което хващам, е ето тази маска на Балея с... Бяха две шасенца по 8 мл и двете. Маската е за интензивно почистване и успокояване на кожата. Не съм много впечатлена от нея, даже не съм я доизползвала, все още има продукт, но я изхвърлям. Следващата маска, която виждаме тук, е маската за черни точки Pure Skin на Oriflame. Не ми харесва, щипаше ми на кожата, нищо особено не е. Не бих повторила да си я взема отново. Следващия продукт е този измивен гел на Beauty Formula. Закупен е от магазините на Lily. За мазна кожа е. Хареса ми. Не е нещо специално. Предпочитам повече гела за лице на Bioderma. Но и този не е лош. Мисля, че струваше някъде около 6 лева, но не съм много сигурна. Не си спомням точно цената. Следващото е лентички за лице на Дева. Преди бях много... В смисъл, доста често ги използвах, но нещо в момента не му впечатляват и си закупих новите да пробвам тези, които са на Балея от DM. Следващия продукт е депилатиращ крем на Елея за чувствителна кожа с краставица. Абсолютно нищо не ми подейства. Не ми хареса. И няма да повторя да си купя отново. Следващия продукт е Rexona Cotton Dry. Харесвам продуктите на Rexona. Харесвам спрейовете им. Допадат ми. Винаги, когато се колебая какво да си взема, отивам при тях. В момента използвам сух стик на DAF. Също съм впечатлена. Имам един продукт за грижата за краката, който е от Avon. Крем за стъпала. Харесва ми. Не е лош. Когато си взимам нещо за краката, предпочитам продуктите на Avon. Доста време ги използвам и ми харесват какъв ефект имат върху кожата ми. Следващите продукти са за грижа за косата. Това е ето тази маска за коса на Elseve, която беше на 50% разпродажба в Било, ако не се лъжа. И реших да изневеря на типичния си продукт, който взимам на Elseve, маската им, която е в купичките, където сте я виждали в едно от първото ми видео за празни опаковки. Но станах изключително недоволна от този продукт. Мисля, че беше за бляскава и лека коса. Точно така. Не ми хареса. Омазняваше ме се косата от него. Просто не знам, но този вид продукт на мен не ми действа добре. Следващия продукт е Head and Shoulders с Citrus Fresh. Хареса ми винаги, когато имам проблем с пърхота. Избирам него. Следващото празна опаковка е от хининова вода на Милва. Нямам кой с някакви особени впечатления от нея. Не я използвах може би толкова редовно и затова не показа някакъв огромен ефект. Тук имам един шампуан кря, ако си ги спомняте от преди. Използвах го, за да мия четките си за грим и ми хареса. Не е лош. Имаме няколко продукта за устна хигиена, които са Colgate Max Fresh. За цената си е прилична паста за зъби, но нищо особено. Имаме две пасти на Aquafresh. Едната е Complete Cure, а другата е Pure Braid Whitening. Не ми харесаха. Не са нищо, кой знае какво. Поредната празна опаковка от продукта на Himalaya Complete Cure. Може би
Тя е една от пастите за зъби, които в момента на пазара ми допадат така сравнително доста често. Прибягвам да си я взимам. Имам 2 празни опаковки от течния сапун на Балея. Единия е с папая и мляко, а другия е с маракуя аромат на фрези. Този беше от лимитираната им серия. Доста ми хареса като аромат и ще се радвам, ако го пуснат отново на пазара. Този ми е един от любимите. Хареса му как мирише. Направо ми да го изям. Толкова е свеж. Винаги взимам тези продукти за ръце, защото са хубави на добра цена. Имам 4 душ гела, 3 от които са мъжки. Всичките бяха на промоция 2 лева в DM и реших да ги пробвам. Този не много ми хареса като аромат, доста е свеж за лятото. Много ми допадна. Даже имам 2 опаковки от него, личи с колко ми е допаднало. Тук така имам на Балея също Sensitive. Той е 3 в 1. 3 в 1, защото е душ гел, микробалсам и предполагам подходя за тяло, лице и коса. Затова е 3 в 1. Хареса ми. И ето този душ гел, който също от дамската серия на Балея. Много е свеж, много приятно мирише, много е нежен на допир. Наистина, за цената си е доста приличен. Имаме и един интимен гел на Лактацит в зелената опаковка. Остава доста свежо усещане, бих казала. Много е по-различен от другите видове, които съм ползвала от тази серия. Остава едно хладък ефект. Интересен е. Ако желаете, може да го пробвате. И тук имам един продукт, който доста ме разочарова. Не знам, попаднах съвсем случайно в един сайт на него и реших да си го взема. Тези гъбички предотвратяват окосмяването с търкане. Комплектът идва в тази кутийка с ето това. Ето така си го слагаш и започваш да търкаш. Но ефект нямаше никакъв. Буквално се носи минава с някаква шкурка. Ето това беше приставка за лице. Не беше много скъп. Беше намален. Сигурно за около 6-7 лева го взех от 30 и затова реших да го пробвам. Но ако случайно попаднете на този продукт в интернет, не правете тази грешка като мен да си давате парите, защото абсолютно не си заслужава. Няма никакъв смисъл от него. Ами това бяха моите празни опаковки за този месец. Надявам се да са ви били интересни. И до нови срещи!